Това видео е създадено от компанията Izmir Motoreduktor с помощта на компоненти на изкуствения интелект. Можете да ни зададете всичките си въпроси за електрически двигател и редуктор от телефонния ни номер в описанието или от имейл адреса info@izmirmotoreduktor.com. Редукторът с червячна предавка е компонент за предаване на енергия, който се използва за преобразуване на въртеливото движение на двигателя в по-бавно изходно движение. Принципът на работа на червячния редуктор е съвсем прост. Движението, преобразувано от двигателя, се приема от червячната предавка. Този червячен редуктор се свързва с зъбното колело на работното колело. Пръстеновидната предавка преобразува движението от червячната предавка в по-бавно изходно движение. Затова червячните редуктори са идеални за приложения с изисквания за по-висок въртящ момент и по-ниска скорост. Редукторите с червячна предавка се предлагат с различни размери на корпуса в зависимост от областта на използване. Телата са изброени съответно като 30, 40, 50, 63, 75, 90, 110, 130. Редукторите с лят корпус трябва да се предпочитат в областите на приложение с по-тежко натоварване в индустриалната група. Червячните редуктори са един от най-важните компоненти за движение, особено в конвейерите, селско-стопанските машини, машините за преработка на храни, машините за пълнене на бутилки, мраморната промишленост и много други сектори. Можете да се свържете с нас за нуждите си от редуктори. Ще се видим в следващото видео.